там отзад колежката имаше желание. Да, всъщност и вие, така че заповядайте. Аз искам да попитам тези, че вие специално обърнахте внимание на стабилността на договорите в Европейския съюз. Лисабонският договор, който преди няколко години беше толкова широко популяризиран. Съответно, какви са последиците днес при тази финансова ситуация, която виждаме на Може да коментирате една от тезите за предпоставките за разпада на Европейския съюз, което е следната, че свободният пазар би трябвало да способства за развиването на икономиките в Европейския съюз, а всъщност той прави точно обратното, фалира по-слабо развитите страни и обогатява по-добре развитите. Да, ето един въпрос. Открете, колегата. Аз имам няколко въпроса, понеже изложението беше изключително интересно и започнахте с нещо много, което лично за мен е изключително важно. И аз ще позволя да използвам метафората Съюза в Европейския съюз. Съвсем ясно очертахте, че в България няма някаква ясна визия за това как ние трябва да подходим или трябва да отхвърляме едно подобно движение в самия Европейски съюз. Затова, понеже вие сте на бойното поле, за мен ще е изключително интересно да чуем вашата гледна точка. Какво точно според вас трябва да... какъв път трябва да поемем България? Имам една малка реплика към вас във връзка с този данък, да го наречем, който е за транзакциите. В крайна сметка този данък ще трябва да бъде платен от всички нас. Как това се вързва с някакси лявата идея и с социалното? Това са моите въпроси. Интересни икономически и финансови въпроси повдигате. Аудиторията е разнообразна. Между другото, господин Вигенин каза, че кризата, финансовата и икономическа криза изведе на показ реалните проблеми. Т.е. това е отражение, рефлекция на тези проблеми и наистина е интересно да се чуе отговора в тази насока на твоя въпрос. И още един въпрос, за да може да се отговори и след това да продължим. Колегата отзад, да. Господин Казан Стефан Галан, председател на Европейския университет. Едно от изказването си казвате, че са приоритетни цели на Европейския съюз и Европейския съвет за създаването на силно гражданско общество. Какви са вашите виждания за политиката на българския парламент или въобще на Народното събрание или тези управляващите, които водят нашата страна в европейски мащаб да се развиваме? Вашето виждане дали има цел България да се създаде силно гражданско общество с силни позиции на граждани, с силни позиции на младежи и добри развитие в техните политики?